нас в Luksoft е много важно и винаги търсим връзката между резултати и ефективност. Затова решихме да организираме този курс Tech Art Knowledge заедно с партньорите ни от Fusion Academy. Щастлива съм, че успяхме за 4 месеца да обучим 10 деца в рамките на 30 учебни часа да усвоят основните умения, които им трябват за да рисуват и съответно да пресъздадат това с помощта на технологиите. Смятаме, че курсът ще помогне не само на тези деца, но и на всички останали като източник на вдъхновение и бъдещо развитие. Когато си извън курса, какво показваш на твоите приятели? Показваш ли им някакви твои умения, които си придобил тук и за какво си говорите? Че може да правим някакви неща на компютър, да сваляме картинки, да ги обработваме, да ги слагаме едни върху други, да ги правим на плакат. На тях харесва ли им това нещо? Успяваш ли да ги впечатлиш? Повечето пъти не ме забелязват. Кои умения и познания, които придоби тук, ще използваш в твоето ежедневие? Лого, графика, живопис. А как смяташ да ги използваш? Разкажи ми малко повече. Към цветя ще е живописа, логото ще ги правя като плакат.